Свистене на стомана, антични костюми и гладиаторски битки. Жителите и гостите на Видин и днес ще могат да се докоснат до средновековието. Акцентът на фестивала тази година е античността и военното дело. Тази година сме приготвили нещо, което до сега не е правено от друга група, а именно коронация на средновековен владетел. Ще бъде изиграно тук между стените на крепостта Баба Вида едно автентично място, което ще послужи като един подобаващ декор за такова мероприятие. Красивите жени също имат важна роля сред войните от средновековието. Неизменна част от всеки легион, било то да има кой да сготви храната, било за нещо друго, за през нощта и така. Сега е интересно да разберем какво са яли римляните. За да е силна една войска, естествено храната трябва да е богата, обилна, месо задължително. На всеки легионер се е полагало известно количество вино, което им е давало сила в битките. Но освен в кухнята, Цветослава се справя блестящо с меча. Интересът към това да се докоснеш до средновековието е голям. В рамките на фестивала ходът в крепостта е безплатен.